Най-напред благодаря, че се отзовахте на поканата за брифинга, който организираме. След едномесечното прекъсване по обективни причини лятото, почивка и по-малко дейност, възобновяваме традиционните срещи, на които, както и до сега, ще ви информирам за това, което става в общината и което смятам, че е важно, и ще имате възможност да зададете въпроси от всякакъв характер, на които аз ще се опитам да отговарям. Така, това, което въпреки летния период и септември месец, който премина, успяхме да направим в общината и което, по мое мнение, заслужава внимание, ще го изброя чисто, нали, така, по моя преценка. Завърши асфалтирането на улиците в града, което според мен тази година премина добре и качествено. За ваша информация, 26 декара асфалтирани улици на стойност 400 000 лева, което се получава по 15 лева на квадратен метър. Искам да уточня, че това е една изключително атрактивна цена за квадратен метър при този вид асфалтиране, което го направихме на територията на града. За качеството на асфалтирането не говоря, нашите съграждани вече ползват асфалтираните улици, видяха как е. Това, което общинското ръководство смята да прави, всяка следваща година до края на мандата минимум, повтарям минимум, по толкова средства ще се даде всяка година за асфалтиране. Повтарям, само за града те бяха 400 000 лева и малко над. Ще се опитваме да увеличиме парите, които влагаме в асфалтиране на улици, тъй като това, многократно съм повтарял, е основен приоритет на сегашното ръководство. Другото, което успяхме да свършим, въведохме в експлоатация първия саниран блок по националната програма. Той беше отразен от медиите. Само го маркирам, блок 10 в комплекса, 730 000 лева, 46 семейства живеят в апартаменти, които са санирани и които, както казах и при откриването на санирания блок, ефектът ще се усети най-добре през зимния период. Така че на пролет ще говорим пак с прозвателите, но съм убеден, че ефектът ще бъде добър. Миналата седмица стартира санирането на сградата на пожарната. Проектът е общински. Средствата са по Европейската програма Региони в растеж, 300 000 лева. Стартирахме с идеята да успеем да ползваме доброто време преди зимния период. Разбира се, ще ви поканим на откриването. Надявам се там пожарната да придобие съвсем нов вид и да се решат техническите проблеми, които са свързани с съхранението на новите пожарни автомобили, които за сега не могат да ползват закритите гаражи. Това също ще го решим като проблем. И пожарната ще придобие, както казах, достатъчно добър вид и условията на хората, които работят там, ще се подобрят, според мен, значително. Втори месец работи новата транспортна схема на града и на общината и на междуобщинските и национални връзки на територията на нашата община. След една трудна процедура, с много усилия, общината успя, според мен, да реализира по-добра транспортна схема. Самия факт, че гражданите вече втори месец няма оплакване от функционирането на новата транспортна схема, значи, че сме си свършили до някъде добре работата. Предстои, разбира се, лека корекция в някои от маршрутите, но основното, което си бяхме поставили като цел и което решихме, е първо да подобрим качеството на превоза и да оптимизираме цената. Говорихме за новата транспортна схема на общината, както казах, трудна процедура, но според мен успешно, качеството на услугата се подобри, а цените в някои случаи бяха намалени и в никой един от случаите няма увеличаване на цената на билетите, което според мен е добро начало. От тук на сетне предстои, както казах, оптимизиране на някои от маршрутите от гледна точка на времето, когато тръгват автобусите и когато минават през населените места. Успешен старт на новата учебна година. Освен всичко, което текущо трябваше да бъде свързано с новия закон за образованието, с
разпростата в някои от началните училища и средните. Програм си да маркирам, че завърши газификацията на училището в Радомирци. Инсталацията беше приета. Говорим за преминаване в течно гориво на метан. В момента има сключени договори и се работи за газификацията на още две училища. Това е училището в Чуматовци и Солото в Койнар. Те също ще преминат от течно гориво на метан. Средствата са общински. И лично да казвам, че това ще доведе до значителни икономии в средства, които се изразходват за отопление през зимния период. Маркирам, че предстоят изборите в село Сокаче. Там, знаете, след трагедия за други кмета на село Сокаче, изборите са насрочени за 8 октомври, така че в момента сме в процедурата за тече месеца за подбърза предизборна подготовка и за уточняване на всички необходими кандидати, документи и участие. Заявени са три кандидатури за частичните избори за село Сокаче. Повтарям, те са на 8 октомври. Ако ще има балотаж, ще бъде неделята след 8. Две новини, които са важни според мен, излезнаха в август месец две решения на Върховния административен съд, които са много важни за община Черен бряг. Първото е, почвам с добрата новина, спечелихме делото за 10% санкция в угодния цикъл. Аз многократно съм обръщал внимание, че общината може да бъде дестабилизирана финансово, то е в зависимост от това решение. Сега вече спокойно заявяваме, че спечелихме делото. Общината не дължи санкция по процедурата на водния цикъл. Ставаше въпрос за 1 800 000 лева. Това решение е окончателно. В момента подготвяме необходимите документи, с които да уредим и да урегулираме взаимоотношенията си с МОСВ. Предполагам, че там ще се наложи и средства да ни бъдат възстановени, които вече ние сме платили. Но това са технически подробности. Важното е, че решението е в наша полза. Второто решение на Върховния съд не е в наша полза. Става въпрос, Върховния административен съд отмени решението на Плевенския административен съд по въпроса за дружеството за публично частно партньорство, община Черен бряг с Глобал Венчърс. Върховния съд подмени решението, както казах, на Плевенския съд, който на Плевенския съд се беше произнесъл в наша полза. Става въпрос за разтрогване на дружеството за публично-частно партньорство, с което общината искаше да си възстанови апортната вноска, която е във формата на имоти, гори и ниви, а пък партньорите да си приберат финансовите средства, които са инвестират. За съжаление съд да постанови, че този начин на разтрогване не съответства на закона, така че в момента водим преговори с партньорите да намерим начин за разтрогване на дружеството по взаимно съгласие, без да противоречим решението на съда. Предстои на сесията в месец октомври общинското ръководство да внесе такова предложение. Не искам да влизам в подробности, тъй като се обсъждат различни варианти, но ако е необходимо, дружеството ще мине и през ликвидация, разбира се, след решение на Общинския съвет, тъй като аз лично смятам, а и обществото, общински съветници смятат, че най-ефективното решение ни е да си възстановим апортната вноска, която, както казах, са близо 3500 декара гори, около 480 декара ниви и хижата в село Ресерец. Това е апортирала общината в дружеството, искаме да си ги възстановим. А всички финансови средства, налични или които са били инвестирани в дружеството, да си останат за партньорите, тъй като общината не е участвала с финансови средства. Това е целта на разтрогването и, както казах, въпреки решението на Върховния съд, ние ще опитаме да намерим начин да го разтрогнем, без да противоречим на това решение. На следващите срещи ще ви информирам за конкретното предложение, което ще бъде внесено на решение на Общинския съвет. Приключвайки, ще кажа няколко думи за предстоящата общинска сесия. Тя е на 28-ми, други ден, четвъртък. По моя преценка, там ще се гледат освен рутинните въпроси. Най-важният въпрос, който предстои да бъде гледан, е за
рестартиране процедурата за приватизация на обществено хранене. Тук в рамките на самокритиката ще кажа, че заради пропуск на общинска администрация опоручихме първия старт на процедурата. Не бяха отчетени различните изисквания на закона за приватизацията и закона за обществените поръчки, в резултат на което се налага да спрем процедурата за приватизация, да общинския съвет да избере съответните комисии, които да бъдат упълномощени от него да представляват принципала в самата процедура и да стартира отново процедурата за приватизация при същите параметри, при които беше и първият старт. Това само напомним, говорим, че процедурата за приватизация беше съответните кандидати 500 000 лева, част от които отиват за погасяване задълженията на обществено хранене, остатъка се внасят в касата на общината и, разбира се, 3-годишна програма за инвестиции в обществено хранене без промяна на предназначението на комплекса. Пак го напомням само. Според мен това е най-важното решение, което предстоят да вземат общинските съветници. Разбира се и други рутинни решения, които са важни. Успяхме да намерим средства да сменим агрегата за резервния агрегат за енергия на болницата, който по обясними причини болницата не може да си позволи. Трябва да бъде подменен, защото е аварирал и не работи. И да подменим котела за отопление на детската ясла, който е амортизиран и който трябва да бъде сменен. Пак казвам, по обективни причини това не може да бъде направено със средствата на самото учреждение. Това са според мен важните неща за сесията, другото е рутинност. Приключвам и ви давам възможност да зададете въпросите, които ви интересуват. Много искане от училищата за финансиране на паралелки, като ти прибавя въпрос. Значи, за щастие тази година имаме маломерни паралелки, но нямаме святи паралелки, което е добра новина. Разбира се, там където има искане за договор на финансиране на маломерни паралелки, решението ще бъде взето от общинския съвет. Това вече е практика в община Червен брег в последните години. Винаги се налага такова дофинансиране. Но то не е от такъв порядък, че да затруднява общинския бюджет, така че ще бъдат осигурени допълнителните средства за паралелки, където е необходимо. Пак казвам, добрата новина е, че няма да имаме святи паралелки, а само маломерни. Какво става с реконструкцията на пазара? Реконструкцията на пазара ще стартира, колкото и да не е очаквано преди края на годината. Разбира се, с по-малка сума, която има в наличност, ще отпочнем реконструкцията. Съм убеден, че след като уредим финансовите си взаимоотношения с Министерството, за което говорим преди малко, ще последва процедурата и за същинската реконструкция на пазара. Така че се надявам, че община Червен бряг до края на следващата година ще получи един нов пазар с нова визия и с нова функционалност, който отговаря на всички изисквания съвременни и който определено аз смятам, че община Червен брег и традицията на Чернобрежкия пазар заслужават. На какво ниво са разговорите за инвестиции? Става въпрос за четвърти корпус на болницата с посредничеството на фирмата на господин Андрю Морис. Задали въпроса, защото участва във втората среща. Самия факт, както казах и тогава, че господин Морис по негова инициатива за втори път идва в община Червен брег, значи, че там така имаме добра перспектива нещата да се доведат до успешен край. Аз само ще маркирам, че община Червен брег търси и други варианти за инвестиция в четвърти корпус от бившия проект за болницата и превръщането му в дом за комплексни социални услуги. Не крия, че имат добри перспективи за европейско финансиране по някои от програмите, които не са национални, а които са директни с други държави или директно Брюксел. Така че ние не разчитаме само на инвестицията, която договаряме директно, че се опитаме да намерим средства, тъй като
Аз съм изразявал многократно моето мнение. Най-подходящото за четвърти корпус е наистина да стане Закон за социални услуги, тъй като той се намира непосредствено близост от болницата, което значи денонощна квалифицирана медицинска помощ, възможност да се ползват някои от комуникациите и от това, което прави МБАЛ, което ще облегчи и работата на болницата, както и на дома. Освен това се намира в една от най-подобрети местности на града, което дава възможност да се съчетаят нещата. Ако, примерно, говорим там за дом за стари хора или някакви други социални услуги, които представят по-голяма група от нуждаещи се. Така че там нещата се опитваме да ги движим и да ги доведем до успешен край. Започва есенния, предстои зимния период. Готова ли общината за есента, за зимата? Почистени ли са шахтите, отводнителните инсталации? Какво е състоянието? Това са рутинни дейности. Да, това, което зависи от общината, е направено. Предстои процедурата за разваляне на зимното почистване. Тя също е рутинна. Там няма никакви изменения. Говоря от финансова гледна точка или от техническа. От миналата зима, която беше сравнително тежка, имаме някои забележки към техническото оборудване на фирмата, която ще изпълнява почистването, но това са технически въпроси, които ще бъдат решени. Процедурата ще завърши и при всички случаи ще бъдем готови за новия зимен сезон. Преди малко говорих и за това, че училищата, детските градини и другите учреждения, там също сме набелязали някои конкретни подобрения с цел точно зимния сезон да е по-спокоен. Заповядайте. Искаш ли се да коментираме къде се получава разликата при ремонта на асфалтирането по-скоро на улиците между предишното управление и сега, което управлявате вие? Нали? Някъде имаше почти двойна разлика между калкулацията между цените, предишните и сегашните. Аз ще кажа няколко думи, без да съм най-големия специалист, но това, което гражданите на Червения бряг видяха, за първ път на територията на града се използва такава технология и такава техника. Това беше видимо и с простото око. Само ще маркирам, че такава техника в България разполага две фирми. Ние успяхме да се споразумеем с едната. Самата технология предполага по-ниска цена, тъй като тук се оползотворява до голяма степен фрезования асфалт от съществуващото положение. Без да се налага този фрезован асфалт да се кара до съответна база, да се преработва в асфалт с мисли и да се връща, което оскъпява. Пак казах, технологията е изключително иновативна. Навлезе в България последните две години, това дава възможност да се свали цената и да се подобри качеството. Това според мен е основното. Аз самия съм правил процедури за ремонт на улици по трудни технологии и знам, че там има също определени предели, под които не могат да слизат фирмите. Така че пак казвам, заслугата е изключително на новата технология, която се използва. Тя вече се използва в страната, тъй като видяхте, че техниката, която мина по улиците на Червен бряг, е такава по обем и по тонаж, че имахме проблеми с това да успее да мине по някои улици, а не толкова да свърши работа. Говорим като габарити. Но тук резултатът според мен е добър. А ВИК Плевен ще си понесе ли отговорността за повредените улици от тяхна страна? Защото все пак вие и писахте, доколкото си спомням, на началника на ВИК. Какво става? Усмихвам се, защото в първоначалния вариант на това, което исках да ви кажа, бях написал отношенията с ВИК, като съзнателно ми изпуснах. Значи не са добри отношенията с ВИК Плевен. Продължаваме да си кореспондираме на тема кой в какъв срок е дължен да възстановява настилката там, където нали, отстранява аварии. Продължаваме да водим разговори на тема дали не е по-ефективно и финансово и от функционална гледна точка да се сменят определени участъци, дори с инвестиции от страна на общината, а не да се ремонтира аварийно. Не крие, че разговорите върват много трудно.
тук разбира се има субективен фактор. Ние имаме спор за предаването на пречиствателната станция за отпадни води, която беше направена, която още не сме предали на оператора ВИК. Последните ми срещи на по-високо ниво се наложи да кажа, че ако се наложи община, че МВР ще влезе в съдебна процедура, да докаже, че не може поради пропуски в закона да няма време, през което операторът да е длъжен да приеме пречиствателната станция. Отклонявам се, но община Черноморие поддържа пречиствателната станция за отпадни води втора година, като харчи пари от бюджета, а в същото време таксите за пречистените води канализационни се взима от оператора. Нещо, което е абсурдно в днешно време. Един предоставя услугата и плаща, нали, поддръжката, цялата поддръжка, друг прибира таксите. Това го няма никъде. Но так, пак казах, има пропуск в закона, който задължава по принцип ВИК оператора да приеме съоръжението, но не оказва срок за това приемане. И ние продължаваме да си кореспондираме и да изпълняваме без извинение капризите на оператора. Затова пак казвам, там разговорите върват много трудно, прехвърляйки ги върху оперативната дейност на ВИК. Изключително не сме доволни от това, което ВИК изпълнява като възстановяване на настилката при аварийни ремонти. Само ще спомена, че докато асфалтирахме улиците, за които говорих преди малко, имаше 7 аварии на ВИК, които след като положихме асфалта, те ги отстранихме и докато фирмата беше тук, общината обърна фирмата да възстанови настилката. Само че имаше и такива аварии, които станаха след като фирмата вече беше приключила и които в момента още не са възстановени настилки. Така че трудна кореспонденция с ВИК, но там проблема е много сериозен, той е заложен още при установяване на монопола от държавата върху тази дейност. Нещо, което аз винаги съм го казал, че съм против и че в Европа няма такова нещо, ползвател на услугата да няма пряк достъп до управлението на дружеството, което представлява и предоставя услугата. Това единствено го има в нашата страна. 100% в случая държавен монопол и участието на общината е под формата на тази конкуренция, която е водила.